Здравейте с Култура БГ на 17 февруари. Аз съм Димитър Стоянович и първият ни разговор считам за изключително важен, хеле пък интересен. И той е посветен на ролята на твореца, на автора в опазването на литературната памет. При нас е Кирил Кадийски, професор Людмил Димитров. Много се радвам, че сме тук заедно по една тема, която някак си винаги остава в страни от общественото пространство, а пък е изключително важна. Естествено, ще се концентрираме и върху жанра литературна анкета, защото именно тази анкета дава контекст, дава миризма, кислород, да усетиш една епоха и мястото на творците в нея. Но за това след малко имаме и други теми, които набързо ще представим. Поетика на пространството в Арт Център Банкия. Ще ви срещнем с куратора на проекта Геннади Гатев. След това ще представим една нова рубрика, тя се нарича Дебют и в нея ще ви представим първият късометражен филм на Девина Василева. Той се нарича Хват. Сега ще разберем и какво ни е подготвила днес Александра Гюзелева. Здравей, Шани. Здравей, Дими. Мен ме намираш някъде по пътищата на американския щат Уайоминг. Всъщност става въпрос за нова фотографска изложба на журналиста Константин Вълков. Открита е от вчера за посещение и се нарича Голямата малка Америка. Константин Вълков е бил в Съединените американски щати и направил много интересни фотографии, точно около изборите, по време на пандемия. Зад мен виждаш една много усмихнато момиче, предполагам от крепътно заведение, така си го представям, друга сутрешна гледка, някаква типична в американска закуска в щата Уайоминг. Но за всички тези срещи ще си говорим малко по-късно, както и за настроението, което е усетил с Константин Вълков. Благодаря ти. Аз си чувам кикот около тебе. Настроението вече е факт и наистина тези фотографии са прекрасни. Аз съм гледал част от тях. Сега ние оставаме в студиото с нашите прекрасни, дълбоко уважавани гости, с които ще си говорим за тази тема, която вече обявихме. И така, формулирана в един по-философски вариант, разбира се, ролята на твореца в опазването на литературната памет на дадена епоха. Повод взимаме, разбира се, от тази ключово издание, за което не веднъж е ставало дума, той излиза на френски, това е литературната анкета на Светлозар Жеков с Кирил Кадийски. Той излиза първо на френски, след това на български. Много години минаха от тогава, 2003-та. Близо 20 години. Близо 20 години. Едно четиво, което разбуни и разбунва все още духовете, тъй като се казват едни конкретни истини, казани от човек, принадлежен към определено културно пространство. И всъщност, литературната анкета, този жанър, има много голяма история назад във времето и всъщност ни дава наистина мириса на епохата, да кажем, Гьоте или Пушкин, или да не изборяваме класиците, които са посветени на този разказ. Първо искам да кажа, вие тук говорите за опазване на литературната памет. Аз мисля, че ние трябва да говорим за опазване изобщо на културната памет, на всички изкуства. И даже ми хрумна това, че говоряки за поетика и за поезия, много често не ви ли се е случило да четете или да в разговор да чуете поетиката на този художник, примерно пейзажист, или поетичното начало в творчеството на този скулптор, нали, който... Тоест, поезията присъства във всички изкуства и не бих никога казал, че тя е най-важната и най-главната в една култура, но е доста така незащитена, доста е оставена някак си по-встрани, а това е несправедливо. А що се касае за анкетите и изобщо до... Вие казахте тук, нали, една книга, ако не вдигне шум, ако една книга не създаде прецедент, тогава защо е написана тази книга собствено, нали? Анкетата има този... При нея има този хубав момент, че тя може да съчетае в себе си няколко неща. Първо, двамата автори. Приемаме априори, разбира се, че интервюиращия е обективното начало, в случая Светлозар Жеков, а интервюирания, този, който е обект на тази анкета, е субективният фактор. Той говори само от свое име, защитава само свои тези, докато анкетьора може да го коригира, да заявява не сега. Аз съм чел анкети, в които има пълно единодушие между анкетиращ и анкетиран. И тогава за какво говорим? Нали, трябва да спорим. Ето, тук и професор Димитров ще ви каже, че извън публикациите и това, в нашия така ежедневен диалог, ние спорим често. Ние сме приятели,
така в бита, но на полето на литературата често се явяваме и опоненти. Той ми доказва, аз му доказвам, не само той, и други, и всички, с които аз общувам в тази литература. Мене ми интересува по-скоро другото мнение. И ако има друго мнение, или както биха се изразили постмодернистите, с другостта, така наречената другост. Тоест, мнението на опонента понякога е по-ценно, отколкото, така да се каже, хвалепствието на приятеля, на ласкателя. И ето тази анкета, както и много други, разбира се, анкети предшестващи, дават една възможност ние да, освен да се изразим нашето отношение към съвременната литература, това да се консервира и да се запази за бъдещето. Убеден съм, и това съм го повтарял много пъти, българският писател няма чувство за историчност. Той вика, писателят там рода да си напише произведението. Не само. Той трябва и да го пласира добре. В тази сфера аз много похвалвам един наш колега, който добре си пласира стоката, и казвам, така трябва. Не само да го пласира, да остави някакви знаци за утрешния читател. Днес знаят, нали, водим дискусии, спорим, телевизионни предавания, но друго, знаят кой какво мисли и на каква вълна е. Но утрешният читател няма да знае. А вие много добре така знаете, че анкетите, които е правил Шишманов, Дядо Вазов, тези на Михаил Арнудов с Яворов, с Йовков. Ами ние за тези епохи съдим, освен по произведенията, нали, и по това какво отношение имал писателя и към заобикалящия го свят, и заради колегиалните отношения. Сега ние тук се дърлим често и мене ме упрекват, че съм така рязък. Викам на един колега, бе, аз паднал човек, не съм удрял. Абе, вика, ти не си удрял, паднал човек, ами ги фърляш нокдаун долу и те страдат. Ами викам, и аз страдам, и мене ме фърлят нокдаун. Мене като един световен класик, да кажем, като Бодлер, като ме просне на тепиха, какво ще правя? Ставам, очупвам си и почвам да се боря. Битка е, нали? Точно така. Професор Димитров, някак си много ни липсва субективизма в изразяването на личното мнение, нали, на страстта, нали, господин Кадийски е, както се казва, форлойфер на страстта в изразяването, на, дори да е неудобно за някого, но точно това, да имаш гръбнак, да кажеш това, което мислиш, да кажеш своите чувства, своето желание за стилистика, за поглед въобще към културното ежедневие. Въобще, ако Кадийски не е опонент, той няма да е Кадийски. Нали? Аз не си го представям съмишленик дълго време. Започва така, те зариби и след това веднага става опонент. Но въпросът е да знаеш и ти как да опонираш на неговите опозиции. Сега вие подхващате една много важна тема. Наистина, тук съм съгласен. Да. И много хубаво анонсирахте за паметта проблема. Аз мисля, че той е многопластов у нас, този проблем. И аз бих го разделил на в няколко така директории, в няколко посоки. Едно от нещата, които много искам така сериозно да подчертая, е, че аз имам големи претенции, големи вече опасения към това по какъв начин се поддържа литературния канон у нас. Защото преди да говорим за паметта, трябва да кажем с какво обучаваме учениците и студентите, каква информация получават те за литература, как виждат и въобще какво разбират, какви умения за литературна история формират в училище и съответно в университета, и кой разказ за нашата литература приемаме за представителен и кои за маргинални. Защото искам да ви кажа, че на мен ми се струва много голям грях и на нашето литературознание, и на начина, по който се отразява литературния процес. Защото процесът е такъв, какъвто е. Не можем да имаме претенции към него. Той върви по някакви свои закони, които ние не управляваме. Но момента, в който се опитваме да го регулираме, било през медии, било през учебната програма в средните и основните училища, било в университета, тогава вече нещата придобиват, как да кажа, и субективизъм, тук се усеща и страха, тук се усеща и нежеланието да промениш нещо и така нататък. Анкетите са едно. Много е важно да знаем авторовия глас, да знаем как той вижда епохата. Точно така.
Много е важно, от друга страна, това, което се наблюдава като една тенденция. Много архивни материали излязоха. Осветиха се по нов начин автори, за които до този момент въобще не беше възможно да се говори. Кои обаче влизат в канона и как ние преподаваме тези автори? Защо, например, ето веднага ще ви дам пример, защо, например, да нямаме един разказ за смеховата култура на българина през литературата? Това беше някакси отминавано през тоталитарния период, съкън да не се пошегуваш. И общо взето вица, смешката, сатиричното стихотворение бяха, така да се каже, маргинализирани и някакси апокрифни. Че дори и класиката, ако вземем един Вазов Кардашев на лов, което е изцяло сатира на обществото, изцяло, той е абсолютно неглижирано. Вижте, той... много е важно това, което и вие казвате, защото ето ние имаме в момента в канона двама или трима автори, които определено са въвели смеховата култура и много се е развили. Единият е Вазов, както споменахте. Той се изучава обаче с сериозните си, програмните си творби. Съкън да не се каже нещо повече за Хаджи Ахил, един великолепен разказ или новела, както щем да го определим. Да не се каже нещо повече за Чичовци, точно така. Винаги оставаме при Баба Илийца и при Подигото и то, за съжаление, в един вече амортизиран вариант ги преподаваме. Смирненски е там. Смирненски влиза в канона само благодарение на 50-ната стихотворения от Да бъде ден. Дори а да бъде ден нещо е написал, какво чудо, над каква публицистика, други, какви е сед. Над 1000 други сатирични, пародийни стихотворения. Автоиронични. Разбира се, къде е епиграмата? Ако обаче веднага решим, че Смирненски и Вазов трябва да бъдат и с тези творби, тогава веднага се появяват липси. Къде е Подвързачов, да кажем, защото той би трябвало да попълни. Къде са сатиричните поеми на Валери Петров, които също са антитоталитарни. Сега в момента срещу Валери Петров се излива помия от съвсем друг характер, което е много неприятна, много опасна, така да се говори. За един автор, който има безспорен принос в... Можем ли да си представим, да кажем, Георги Марков в канона е и така просто? Добре, говорим. Излязоха страшно много неща. Страшно много нови неща за Гео Милев. Яна Язова, Багряна, Фани Попова, да кажем. Багряна, нали? Всичките, Дора Габе, това Фани са... Попова, Мутафова, разбира се. Но не, до тук сме. А ако ние по някакъв начин не променяме този разказ, ние не можем да отговорим всъщност на равнището на нашите деца, които очакват нещо от нас. Точно и какво така тогава е правим? Анкетите са изключително важно звено в тази... Не, нека да има и скандали, защо не? Ами да, разбира се, и те скандалите, интелектуалният скандал е едно от най-хубавите неща, които може да се случи в нашето пространство. Скандали е имало в българското културно пространство. И то забележителни, които преместват отдавна, да, цялата ни култура. Дуели е имало, може да. Но ето го, това е трето издание в момента. Да. И няма продължение. От 2003-та няма нищо... Няма, нещо, защото... Нещо се приближава, да кажем, на Александър Андреев с тези, които направиха разговорите. С Цочо Бояджиев има подобни опити. Да. Но реално, що се отнася до литературата, да, до поетиката? Има, както казвате, опити, а трябва да се стигне до някакъв резултат. И сега тук ние, когато опрем до резултата, ми се ще да вметна и това, което слушах. И, да, у българския писател няма чувство за, как да кажа... Той го каза, няма артистизъм ли, какво? Няма. Всеки се обижда, да не се пошегуваш с някого, да не кажеш някаква пиперлива дума. Обиждат се като някакви госпожици, качили са на бал, както нещо. Помнеш, кога в литературата критика не е бална зала да си правим комплименти, не там трябва да кажем истини. Та, ето и тук сега тази книга, аз после ще ви прочета едно откъсче от корицата отзад, но сега ще кажа, че беше посрещната на нож. Защо? Защото на 560 страници, на 500 таници и половина съм си позволил за този или онзи да кажа някаква пиперлива дума. Това ги вбеси. Защо бе за мен, като говорят аз нещо? Ми говорят. В изкуството... Ами и вас има... доста ви ругаха. Да. Има в изкуството има игрови момент. В творчеството, да, самото творчество има игрови момент. Самото сътворяване, разбира се, това е помпозна дума, той сътворява само един. Ние покрай него там така имитираме, нали, сътворения. Но всичко е игра. Смирния си какво? Един Моцарт на слово. Той си играе със словото. Гърбосложен на кревата,
стих, въртяла баланка. Аз бленувам твоя стан. Сега да вземе баланка, какво да го подгони, нали? Да подгонят смерти, че се подгавря с баланса. По някой път има за какво. Някой път може и да сбъркаш, да се пошегуваш неуместно. Но не бива, така да кажа, да фръкваш, ако някой нещо ти каже по-така, да го възприемаш като лична обида, а още по-странно, като обида към българската литература, едва ли не, защото ти се изживяваш като нейна еманация. Няма такова нещо. Няма, всички, ще ви кажа само Чайковски. Автоиронията е признак на дълбоката интелигентност. Ние нямаме Оскар Уайлд като отношение и към себе си, и към критиците си. По-лошото е, че литературният ни живот, и не само литературния, и въобще живота в изкуството, нашето културно пространство е много силно парцелирано в момента. Оформят се кръгове такива на влияние, които не допускат други и някакси се охраняват, бранят се. И знаете ли, проблема не е толкова в отразяването, защото когато стигне до медията добре или лошо, с хули или с комплименти, нещата е по-добре да е така, да се говори. Но премълчаването, сякаш, че няма нещо или нещо за сметка на друго нещо, когато се налага, това вече е малко опасно. Това вече не е съвсем приемливо. Трябва да работим за историчността. Наистина, професорът е много важен. Наистина трябва да предаваме контекст. Чувство, че това, което правим, ако сме сериозни автори, то ще чете и утре, дай Боже. А за да се чете утре и да има интерес, да се поддържа интереса към литература, защото никой няма да чете, ако си въобразяваш, че е само гений. Трябва да създадем едни условия българската литература да напредне. Да напредне. Тя не е напреднала. Аз давах един писател тук за пример как добре е реализира щата. Те отиват в друга крайност. Те пък се вманячават и най-малък неуспех или нещо нека почва да се като лична обида да се третира. Няма такова нещо. Аз казах, ние имахме шанса да се качим последни на влака за Европа. Някои успяха да се качат на вагона, някои останаха да не се така. Но моите усилия винаги са били да направя неща, които да могат да изведат българската литература малко по-напреден план, нали, в света. А една дама, интересна журналистка, живее в Германия по повод на един колега, писа, той изнесе на своите крила българската литература в чужбина. Абе, любезна госпожица и тогава, а сега госпожо, ами при 2000 година, когато ние този твой любим автор го изнесохме на нашите криле в Париж, го поставихме там в хубавите чужденки, той нямаше творчество, тогава никакво не даваше надежди. Нормално е, като са ти помогнали, ти ще помогнеш на други. Аз няма, мога да се прекръста тук, няма случай да имам възможност на някого да помогна. Да, и да не го направя. Това е абсурдно. Това всички го знаем. Професоре, последни думи от вас, че ние, той е безкрайна е темата. Да, темата наистина е безкрайна, но и много важна. И аз гледам на този разговор като на някакво начало. Още две неща. Връщам се на това, което говорих преди за паметта. Ето, например, говорихме си защо да нямаме разказ за българската литература през смеховата култура, но обърнете внимание, ние нямаме нито един драматург в канона, в качеството му на драматург. Откъде набавяме компетентност за четене на драма? И още нещо, понеже в момента се вихри този спор с Македония. Да. Не знам дали някога сме се замислили така сериозно, но ние имаме едни прекрасни възрожденци, цяла така плеяда, които буквално по негласно споразумение сме ги харисали на братовчедите от татък Осогово. Това са братя Миладинови, това е Григор Пърличев, това е Никола Козлев, това е... Не, че сме ги харизали, но просто не им обръщаме внимание. Не ги канонизираме в никакъв случай. Те не са популярни у нас. Да, издаваме ги, не сме ги премълчали. Има. Изучават ли се? Косин Кадийски, прочетете това и да завършваме разговора. Обещах ви. От синята. Искам да завършим със следното. Понеже тук много се говори. Сега, кое е по-важно? Дали аз съм оскърбил двама-трима такива или не? Ето какво пише Патрик Вагнер. Между другото, това червената книга излезе в 20 дена, имаше 3 рецензии по радиото и 2 в 2 списания. Ето какво пише той. Казва, една доста изненадваща книга. Така, може да си кажете, кому е нужно? Явно е, че българската литература я няма много по рафтовете на нашите библиотеки. Освен това, бихте ли могли да ми посочите някой български писател или поет?
Ето първата заслуга на тази книга. Ще ви позволи да отговорите на този въпрос. Еми, само това дори, че тази книга са я издали във Франция, вече аз съм оправдан, че съм участвал на Жековото... Аз него път видим, какво каприз, сега да правим анкета. Ама ето човека... Защо няма, казвате, други анкети? Трябва да има анкетьор. Точно така. Трябва да има човек, който да гони писателя и да го... И да му вади душичката. Всичко, душичката му извади до край. Искаме да има. Еми, трябва да работим. Много ви благодаря. Наистина се надявам, че това е началото на един дълъг разговор, защото ужасно ни липсва това. Липсва ни паметта, липсва ни контекста. Няма да остане нищо след нас, освен да четеме прекрасни, но голи стихове и произведения. Благодаря ви. Благодаря и аз. Отиваме отново към известния български журналист Константин Вълков и изложбата Тръгваме. Голямата малка Америка. Дими, много интересна изложба, фотографски разказ на Константин Вълков. Споменахте думата какво ви липсва. Това, което ни липсва и не виждаме в новинарските емисии около изборите, около пандемията, точно по време на изборите и за изборите, всъщност като журналист, е бил там Константин Вълков в щата Уайоминг, най-слабо населения щат и предимно републикански, да. Доколкото знам. Защо избрахте това място за отразяване на събитията и за вашите фотографски впечатления? Винаги преди изборите в щатите, които отразявам може би 3-4 пъти вече, е малко трудно, защото не че всичко е правено, но не съм сигурен дали е до толкова интересно това пак да отидеш и да се срещнеш с българи в щатите, пак да отидеш в Вашингтон и да предаш от Белия дом, пак да отидеш в Ню Орлинс и да видиш след урагана Катрина какво е станало и така нататък. И на всеки 4 години съм в един ступор преди изборите, т.е. коя да е отправната точка, която не и на мен да ми бъде интересна, но и на слушателите, на зрителите, на читателите, да е нещо друго. И този път бяха в абсолютен сайтнот, защото от една страна имаше пандемия, т.е. много от щатите бяха с строги мерки. И не си представях, че отивам там и непрекъснато си с маска, непрекъснато неща са затворени. Само да ви питам, в Уайоминг, както виждаме по вашите... В Уайоминг няма нищо такова. Поне докато бях там, нямаше никакво изискване да се носи маска, всичко беше отворено. Ще видим много портрети, нашите зрители виждат, вероятно, сега, в момента хора без маски. Без маски, да. Разбира се, това е най-слабо населения щат, т.е. пътуваш от една къща до друга известно време, може би това е причината, но и да не беше така, не си представям, че тези хора там ще им бъдат наложени по-строги мерки. Но както и да е, те са по... Аз тогава попаднах на една книга, която се нарича Стотния меридиан. И Стотния меридиан разделя Америка на две. И в тази книга пише, че за да разбереш истинската Америка, работещи хора, които са силна вяра в това, в което вярват, но и в същото време добри по душа, трябва да минеш през този меридиан. И Уайоминг е там. Та бях абсолютно неподготвен. Не знаех какво толкова да очаквам, освен че си бях набелязал разни неща и попаднах наистина на едни хора, които стават много рано сутрин, защото там е много сурово. 6 месеца в годината е зима. Вода няма, вятъра брули непрекъснато. Тоест ти наистина трябва да полагаш много усилия, за да работиш, за да култивираш разни неща, добитъка да се развива така както трябва, да не фалираш. Един особен тип хора, които от една страна вярват в рицарското, в доброто, тяхното да е да, нето е не. Директно казват нещата. Между другото, хората, портрети на хора присъстват малко. Ние сме в една от залите на фотосинтезис, в която има най-много портретни фотографии. Но усещат други настроения, да се усещат по малките знаци и символи. Много бих искала да покажа ето тази фотография, на която в нечи двор... Която няма нищо общо с Яшмо ли се и обичай. Яшмо ли се лувуе? В нечи двор ли? В нечи двор, да. Изразява настроение какво? Да. Много беше интересно, че след всяка една от тези фотографии, когато снимах и след това спря някъде да пия кафе или да обядвам, винаги се намираше човек, който да казваше: вие снимахте, примерно, на Уцън семейство къщата. Видях ви. Да. Има едно задружно отношение, макар че са разделени.
хората се чувстват тук като у нас. Те вечер пътуват, за да вечерят заедно, което в Америка не често се случва. Наистина, където и да нощувах, вечер имаше хора от съседни къщи, било то на 5 мили, 10 мили, които се бяха препътували, за да вечерят заедно, за да бъдат заедно. Много е особено. Наистина е много особено. Моля нашия оператор. Това са пощенските кутии. Да, тъй като предвид щата е абсолютно равен. И къде са къщите? Къщите са на една миля от тези пощенски кутии, т.е. те са вътре в равнината и пощенските кутии са изнесени навън пред улицата, за да не се налага камиона с пощата, да влиза при всяко ранчо, за да остави един вестник или едно писмо. Така че всъщност тези пощенски кутии са на 20-ти къщи, които са или в малко селце, или в серия от ранчо до ранчо до ранчо, където отглеждат добитък. Така, много е. Да говорим за срещите и настроенията, ето това симпатично младо момиче, млада жена. Да, това беше първата ми, очевидно гласоподавател за Доналд Тръмп. Make America Cowboy Again. Направи Америка кълбойска. Кълбойска отново. Тя беше собственик на един малък мотел край пътен, в който интересното в този мотел беше, че за разлика от другите мотели, той се изпразваше в 5 часа сутрин, защото само строителни работници към прилежащата мина работеха там или строеш на пътища и така нататък. И тя всеки ден се срещаше с нови и с нови строители. Но има две малки деца, много лъчезарна, републиканка, т.е. никой не може да я убеди да гласува за нещо друго, нито пък да носи маска или каквото и да било. Но въпреки това има едно излъчване на желание да работи, да става рано и прямо доброта. И все пак от всички тези хора, впечатления, разговори, които сте провели, останалите снимки запечатват техните настроения, но без присъствието на хора. Действително, аз в първи момент си помислих, че да, заради пандемията е толкова пусто, толкова... Не, много ми харесва, че има една меланхолия и тишина, без да е самотно. Тоест, много трудно е да го харесаш този щат. Когато пътуваш през него, представете си сам, никаква растителност, равнина, запустели места и или го харесваш веднага, или си казваш, о, я бързо да отида в някакъв друг съседен щат, където е много по-интересно, има ски курорти и така нататък. Така че всички тези места, примерно това е станция за гласуване, в едно малко градче, където всички гласуващи след гласуване отидоха да закусват, докато аз бях там. Вътре три дами преброяват вота, бюлетините. Значи се абсолютно всеки дали е гласувал, не е ли гласувал, ма хайде той какво се бави и така нататък. Тоест гласуването става в кметството. Истината е, че имаше всички, мисля, че 90% активност поне в тези градчета, в които бях, много се гласуваше, изключително. Но предвид, че републикански щат, те не гласуваха по пощата, а на място. Това пък е един браснарски салон, който се намира до магазин за каубойски шапки. Току-що гласували също така. Аз ти разказах преди малко, че на въпроса ми дали какво ще правите като въведат, защото се говореше, че ще въведат носенето на маски. Да. Той вдигна на металото си и ми показа знак на стреляне с двуцев пушка, че няма да позволи. Но всичко беше в вода, всичко беше в кръга на шегата. На добрия тон. Да. Това обяснява всъщност и като говорихте за как всеки знае кой не е гласувал, кой закъснява. Това обяснява и заглавието. Голямата малка Америка, да. Всъщност са ни малки населени места. Наистина, много е странно, че до този щат е почти два пъти по-скъпо да стигнеш, отколкото до по-отдалечени места, като Калифорния, например. Защото никой не каца там. Никой няма голяма необходимост да отиде точно в този щат. Не случайно ги наричат щатите, над които летиш, просто за да стигнеш от Нью-Йорк до Калифорния. Добре, вие не съжалявате, както виждам, толкова впечатление и толкова увлекателен разказ. Трябва да сложим край, но да поканим нашите зрители. Дими, ти естествено ще Дими, разбира се, помогаш и ти. Изложбата на толкова много истории зад кадър, а ето че и в кадър като лични впечатления и журналистически разказ. Така че заповядайте, фотосинтези са мястото. До 15 март продължава изложбата Голямата малка Америка. Константин Вълков, благодаря много за това путешествие. Дими, към теб.
Благодаря и аз. Ние много се гордеем с господин Вълков и неговите постижения в фотографията. И въобще шанса да видим този Михайловградски регион в американски контекст. Разбира се, това е изключително рядко. Следват културни акценти за днес. За поредна година София посреща италианското планинарско кино. Тази година в програмата на италианската кинопанорама «История от планината» са включени 15 емблематични филма, които представят истории, снимани на изключително труднодостъпни места. Автори са известни режисьори, оператори и сценаристи, а през годините героите им са начертали голяма част от световната планинарска и приключенска култура. Тази вечер от 19 часа може да видите филма «До края на Еверест», който води зрителя през пътешествието на алпиниста, предавайки неговите чувства, страхове, емоции, радости и всичко изпитано по пътя. Днес от 16 часа е финалът на двугодишния проект «Клаш», в който класическият и съвременният танц се сблъскват и образуват нови форми. Насочен е към съвременното танцово изкуство, а в него участват партньори от 5 различни държави – Италия, Португалия, Полша, Чехия и България. Водещ партньор е балета на Рим, а от българска страна е представен от Дарида Dance Center. Програмата ще завърши с финална конференция проекта Clash, заключения и отправни точки, която ще бъде достъпна на официалната страница на проекта. А в сатиричния театър тази вечер от 19 часа и 30 минути може да гледате комедийния спектакъл «Провинциални анекдоти» от Александър Вампилов. Режисьор е Николай Орумов. Историята ни пренася някъде на края на света, където един хотел се тресе от шеметни емоции. Пиеса изпъстрена с интриги, съмнения, признания, тежък махмурлук, страх, невежество и кариеризъм. И всичко това под покрива на един хотел. Участват Силвия Лучева, Ивайло Калоянчев, Албена Михова, Иван Пенев и Кирил Ефремов. Най-сетне стигаме и до поетиката на пространството в арт-център Банкя. Наш гост е Геннадий Гатев, който е и куратор на изложбата. Благодарим ви, че сте тук. Изключително интересен проект. Разкажете ни въобще, заглавието е само по себе си изключително привличащо. Надявам се, че изложбата ще бъде интересна за зрителите. Това е петата поредна изложба, съвременна живопис, която организира арт-център Банкя. Но тази година тя не показва само живопис, тя показва видео, скулптура, инсталации. И в същото време интересна с това, че участват... разбира се, добре познати и известни имена в съвременното българско изкуство, но участват автори, които са от различни поколения, които работят в различни медии. Някои от тях работят и живеят в България, други в Европа и Съединените щати, но всички те са обединени от поетиката. Поетиката през оптиката на френския философ Гастон Башуар в случая. Това е, може би, виждаме имената на участниците, така, може би един възглед към изкуството, който е малко страничен, който не е, бих казал, централен, но в същото време изключително важен. Особено за съвременната глобална ситуация. Когато дори още от 19 век по някакъв начин изкуството започна да има самосъзнание за себе си, да се анализира, в това пространство влезе философията, литературата, в пространството на изкуството, социологията, политическите практики. В случая и малко или много самата природа на изкуството беше изместена. Измести се аурата на изкуството. Тя премина по някакъв начин от самото произведение към музея за съвременно изкуство, както считат някои теоретици, или от автора, който е изключителна роля при създаването на произведението, към куратора. В този случай тази изложба е едно връщане. И аз мисля, че това е много важно да се посочи в момента, да се говори за това нещо, за самия акт на създаване на произведението, самото състояние на мечтанието. Защото и Башуар следва един епистемологичен възглед, че образите са трансцендентни, но въображението е това, което ги освобождава, което ги натоварва с съдържание. И в този аспект, в този смисъл, мисля, че всички тези работи са обединени точно от това,
от тази поетика, от това мечтание, от това съзерцание на авторите. И мисля, че те имат така една много интересна връзка вътре в тях, между отделните произведения, между отделните работи, които движа в момента. В същото време смятам, че въпросът е много важен, защото Башвар, който е поел философията, изключителен философ, в същото време е много прецизен при употребата на езика и той много точно разграничава поетиката от емоцията. За него емоцията е изгубена поетика. И в случая аз мисля, че собственото ни пространство и дори пространството около нас, балканското пространство, по някакъв начин е пренатоварено от емоция, но в същото време има дефицит на поетика. Така че тази изложба показва един друг възглед към съвременното изкуство, изобщо друг възглед към отношението към изкуството, към неговото значение и към неща, които по някакъв начин в момента са отстранени и за това нещо не се говори. Мисля, че би трябвало да обърне внимание на Вие всъщност, господин Гатев, отговорихте на повечето от въпросите, които и мен така ме вълнуваха, гледайки толкова различни автори, с толкова различен талант, с толкова различна експресивност и в същото време толкова подчинени, именно централизирани, това, което вие казвате, обединени около философската дълбочина. Това наистина е нещо доста по-различно от така обичайният ни подход въобще към една изложбена реалност. Да, аз мисля, че е по-различно, но в същото време това не е нещо ново. Ако не, не, разгледаме... в никакъв случай, за нас е много по-различно. Но самото изкуство, дори от античността до съвременността, винаги там, където има значимо произведение на изкуството, голям автор има много поетика, независимо от доктрината в или времето, в което е направено това произведение. Но в случая ние стигнахме до някаква ситуация, в която изкуството вече до такава степен е наложено и то е аурата изтеглена от съвременните институции, от музеите за съвременно изкуство, изобщо от това общество на спектакъл, от удоволствието на спектакъла, че вече по някакъв начин самото произведение губи значението си. То се валидира през музея, в същото време не през неговата самостойност, неговата същност. И Башвар казва, че пространството се определя, и той говори за архитектурното пространство, това не дали е голямо или малко, а от това какъв размер приютява то мечтанието, идеите вътре на мечтателя. Това, което вие наричате поетиката, точно именно. Така, да. Така че ако отидем в едно малко италианско музей, че видим на работа на Микеланджело или Леонардо, разбира се, това е привилегия за самата сграда, че тя приютява този шедьовър. Но в същото време, в момента всеки иска да участва от съвременните автори в момента в тези спектакли на съвременното изкуство, защото музея и куратор е този, който по някакъв начин валидират и е привилегия за самия автор да участва примерно в това биенале, в този музей, в тази изложба. Така че нещата са подменени по някакъв начин, според мен. И аз бих искал, въпреки че съм куратор на тази изложба, и по някакъв начин да обърна внимание на самите работи и на авторите, които участват, защото те наистина са изключителни. Мисля, че работите са интересни. Изключително и това, което видяхме, изключително впечатляващо. Да, би било интересно да се направи това пътешествие до Банкия, не само в географски. Къде, чак пък пътешествие, прекрасно място. Пътешествие в поетиката на пространството. Кажете ми до кога можем да отидем и да разгледаме. В това, между другото, прекрасно композирано пространство. То наистина е истинско място, създадено за изкуство. Благодаря. Изложбата да продължава до 19 март, така че всички, които имат желание, да, могат да я видят и мисля, че ще бъде интересно да видят тези имена, които участват и които... Много ви благодаря, господин Гатев. Със сигурност едно такова нещо трябва да се види и трябва да се говори за него. Именно за това да не допуснем тази маргинализация, която се прокрадва и в вашите думи. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря. Утре вечер от 7 на сцената на зала България, заедно с Софийската филхармония, ще излезе една от най-обичаните и ценени пианистки на нашето време, Елизабет Леонская. Пълномощен посланик на Святослав Рихтер, гранд дамата на пияното. Така наричат Елизабет Леонская,
една от най-почитаните пианистки днес. Родена в Тбилиси в руско семейство, тя проявява таланта си в ранна детска възраст. Когато 11 годишна, вече изнася първите си концерти, а заради постиженията си учи в Московската консерватория. Леонская е чест и желан гост на престижни музикални фестивали в Залцбург, Виена и Единбург. Това е първият път, в който посещава България. Но вы знаете, такое слово, конечно, посол Рихтера. За мен титлата посланник е много тежка и отговорна и се притеснявам да я приложа към себе си. Но общуването с него даваше едно усещане за мащаба на тази личност и за разстоянието между най-обикновения човек и него самия. Зная, че Рихтер много обичаше да свири в София, в Прага и в страните от Източна Европа. Единственото, за което съжаляваме, че младото поколение няма да може да преживее тази емоция. Познавам много добре прекрасни български музиканти и съм наясно, че навсякъде публиката също е великолепна. Винаги отиват на концерт с пламтящи сърца. Музиката ме мотивира заради ежедневната работа с свещени текстове. Когато видя непознат нотен текст и започна да свиря, забравям трудностите и незгодите и усещам, че съществувам на друго ниво. На съвсем друг език се описва животът, който ние познаваме. А ако се стигне до симбиоза в работния процес, пианото, щастието е пълно. Не так давно един мой очень уважаемый колега... Ще ви разкажа една история на един мой много уважаван колега. Веднъж ми сподели колко мрази да репетира. И ме попита, ами ти... Аз не разбрах какво ме пита. Тогава той ми каза, ето това е инструментът, това съм аз, а това е произведението. Докато това стане едно цяло, ето този процес мразя. И в този процес се случва цялата магия. Леонская споделя. Никога не знаем кой чува музиката по-добре. Тези, които идват на концерта по дънки или тези, които идват с диамантен на брошка. Няма точен отговор на този въпрос, но едно е сигурно. Изпълненията й имат силата да направят така, че по време на тях смисъл да има само музиката, а всичко останало да е просто непретенциозен фон. Най-ценните бисери в едно общество са хората, които правят своите първи крачки в изкуството, в културата, заявяват себе си като творци. Затова в нашата рубрика «Дебют» ми е изключително приятно да ви представя Девина Василева, която е автор на дебютния късометражен филм «Хлад». Добре дошла, Девина. Здравейте. Последния път, когато ви видях, вие бяхте невинно, невръстно дете, а вече сте автор. Какво по-хубаво от това? Това е наистина страхотно. Вашият филм «Хлад» може да бъде гледан в платформата на Oblink. Той събира изключително много интерес, изключително много гледания, селектиране на безкрайно много фестивали. Но давам ви думата на вас да разкажете въобще как тръгнахте в тази област. Не, че нямате всички основания, най-малкото заради произхода ви да се занимавате с изкуство, но киното е все пак, и то режисирането, създаването на кино е една доста корава нива, която трябва да се прекопава редовно и хората даже и не подозират. Така е, така е. Киното със сигурност е едно от и най-скъпите изкуства, според мен. И така изглежда най-лесно, защото е най-лесно смилаемо, да. И много, много сложно за програмиране. Не знам, честно казано. Тук може, ще е хубаво да кажа нещо умно, но... Не, въобще не е задължително. Абсолютно. Да. Аз често не правя така. Да. Стигна се до там, защото уча английска литература и драма, което е предимно за сцена и перформанс. И така дойде тази идея, като си гледах хладилника в общежитието в Англия и си казах,
дали мога да толкова да смаля една история, че да го разкажа през един предмет, защото често винаги фокуса е човека в киното и се пробвах дали мога да преместя този фокус от човека към предмета и пак фокуса да си остане на човека. И така, и от тук тръгна да това да се развива и после дойде пандемията и изолацията и предметите станаха много важна част от моето ежедневие, повече от по принцип. И си казах, и сега е времето да го довърша и да го направя. Да, и това е изключително интересно. Вие въобще не учите кино, нали, в този смисъл, да изучавате тънкостите на материята. В същото време, в това, което сте направили, има така авторски подход, което е най-важното за този жанр. Откъде въобще така идват вашите вдъхновения? Много визуално изкуство. Първо съм художник, преди всичко останало, аз рисувам много. Благодаря. И може би от това всичко да е супер стилизирано, обожавам прави ъгли. До някаква степен аз самата съм в негативен план този главен герой на бащата. И това е, ако взема лошите черти на характера си, ги раздуя, ще се получи този герой. Така че оттам по принцип идват от себе си и от цветове, от композиции, оттам идва вдъхновение. Това е страхотно. Надявам се, колегите сега ще пуснат и части от това да видим, защото наистина стилизацията е много... Веднага прави впечатление, така и изчистеността на пространството. Какво разказва този филм според вас за днешното общество, в което този хлад се е възцарил по един даже вече не и метафоричен начин? Бяха ме питали... Защо няма надежда, така очевадна надежда в този филм, като една 20 годишна? Защо е толкова тежко? Макабре, да. Да. Глупости още не е толкова тежко. И аз отговорих, че има надежда. И надеждата е, понеже съм изкарала до толкова такава степен проблема, смятам, че е очоизбоден къде е проблемът и как може да се превъзможне този хлад, смятам, че там е надеждата. Че ако престанем да се концентрираме за това как всичко да е перфектно и всъщност се отпуснем и осъзнаем, че няма перфектно и балансът е в това да осъзнаеш, че няма баланс, мисля, че тогава може хвата да се стопи. В същото време то разказва този филм и по някакъв начин за изкуството, за търсенето на един млад творец в него. В каква посока върви въобще съвременното европейско изкуство според вас? Това е голям въпрос. Е, голям е. Сме се събрали за малки въпроси. Към разнообразие. Мисля, че вече няма, надявам се да няма такива кутии, в които се задължително трябва да влизаш, за да нещо да стане интересно. Смятам, че Netflix е от тези хора, които колкото и да има ужасни неща, толкова има и... се вижда, че хора се пробват да разбиват определени модели и правила за начин на правене на изкуство. И се надявам това да е бъдещето на изкуството. Повече експеримент. Наистина чист креативизъм в цялото. Да, и Netflix, това много хора го бъркат. Netflix е платформа за кино, а не за телевизия. Нали? Това е много важно. В Netflix, в HBO, в тези големи платформи, които днес са превзели съзнанието и поради социалната изолация, разбира се, там се прави чисто кино. Това трябва да се знае. И там наистина е пространство за... много по-широка палитра от експерименти в киното. В такава посока ли виждате и вие вашето бъдеще, например? Въобще смятате ли да задълбавате в киното след това? Надявам Или ще си премислите за сега, малко нещата? Може би правим една стъпка към сцена, но това е още така в големи кавички. И се надявам да е... Сцена театрална имате предвид? Да, театрална сцена. И ако няма тази възможност от локдауни, с повече експериментално с дигитализация и така нататък. Но със сигурност, на където и да тръгва, това е... Много разчитам на хората, с които работя. Те са тези, които ми показват на къде мога да тръгна. И благодарение на тях, както и в този филм, и на Национален фонд култура, без който този филм наистина няма да съществува. Най-главните, които са операторът Златан Деков и брат му Борис Деков, моята художничка Юлиана Найман и актьорите ми Сияна Янкова, която също има дебют. И с нея имаме много важно взаимоотношение в създаването на този сценарий. И се надявам с тези хора от тук нататък да продължаваме да работим
и да творим или кино, или каквото дойде. Виждаме и ваши преки роднини, които участват също така във филма. Това е, да, е прекрасно, разбира се. Пречи ли, ето, сега пък един друг въпрос, който ми струва много важен, защото на мен откровено ми хареса вашия филм. Аз рядко харесвам каквото и да било. Пречи ли това да си дете на родители, които имат своя път в изкуството и оставили със своите следи и продължават да оставят? Пречи ли, помага ли? На пръв поглед е много каноничен въпрос, но въобще не е лек за отговаряне. Не е лек. Колкото и пречи, толкова и помага. Сигурно съм благодарна на това, че баща ми е в този филм и майка ми зад кадър, която ми дава и даде така напъна да се реша да го направя. Смелостта, да. Да. И има си, нали, големи минуси, в които хората, много хора съм сигурна, че в момента си мислят, нали, мама и тате така помогнаха за много неща. Колкото и да са помогнали чисто креативно, не искам да изляза така, да се фукам, но до този момент този проект е от мои приятели, от моя смелост, от мое желание и се надявам хората да осъзнават, че въпреки, че някой има еди какви си родители, това не е цялата история. Не, единствено. И аз напълно ви подкрепям от опит. Родителите със своя път и място в изкуството могат да ти дадат единствено критерии. Вече оттам нататък ти какво ще направиш, как това няма... Всеки е сам със собствените си демони. Абсолютно. В изкуството и това е... няма как. Добре, не ми отговорихте на въпроса, дали ще правите пак кино? Не знам. Ако дойде идея и има желание от хора около мене, ще го правим. Със сигурност. Много бих искал. Много, много благодаря, Девина. Този късометражен, дебютен филм, пак повтарям, може да бъде гледан на платформата NoBlink. Със сигурност си заслужава. Благодаря ви и на добър час за всичко, което правите. Благодаря много. Това беше от нас за днес. Цялото предаване или части от него можете да откриете на сайта на Българската национална телевизия BNT.BG или в страницата ни във Facebook, където може да гледате и живото излъчване, ако няма как да се приковете пред телевизорите. Желаем ви приятен ден. Бъдете с нас и утре, защото ни предстои една изключително важна патриотична тема на връх. 18 февруари. Изключително интересни гости. Ще бъдете изненадани. Започваме в 11.